Лили Аначкова. Изчезни от лицето на земята. Рататататата. Иван Павлов. Кучето на Лили Аначкова. Просто отказвам да приема, че Иван съществува като отделно човешко същество. Имам чувство, че просто е спалнат да й бъде малкият гном спътник в живота. Павел Колев и Ицака. Win Bitcoins. Сериозно. Готика. Приличаш на Тарзан. Но ако взимаше естроген. No thanks. И теб те обичам. Азов. Бабка аутизъм. Линшо. Имам чувство, че да те видя без да си израла една кофа грим върху лицето, ще е равносилно на мираж. Аделтрит. Рапунцел след една седмица в България. Диона. Един от най-бавните екземпляри, които съм виждал. И това даже не е рост. Това е просто факт. Бейбе, някой път наистина се чудя дали имаш биполярно разстройство. Не може едновременно да питаш хората какъв според тях е смисълът на живота и кой е най-пълноценният начин да го живеем и дали обичат в устата след газа.